Преди очите си да махна, аз гледах весело и лесно, тъй както другите с очите, че само то ми бе известно. Но ако някой днес ти каже: ела да имаш пак небето, повярвайте, от моята тежест би ми се сцепило сърцето. Да имаш храста, планината, звездите щедри да се върнат, от платнето каквото могат очите тесни да погълнат, как слизат птиците надолу, светкавицата как се сипе, пак да ги имам, да ги гледам, такава вест ще ме съсипе. Затой по-сигурно за мене да наблюдавам с душата, докато другите с очите не осъзнават светлината. Надеждата е нещо хвърковато, то кацайки в душата те намира и пее своята песничка без думи и никога не спира. Най-сладък смях в нея се разнася и се изисква страховита буря, за да убие птичката, която отвътре топлина притуря. Аз чух я в най-студените крайбрежия, дето най-странното море се плиска. Дори сред най-голямата опасност троха не ми поиска. От какво се прави ливада? Нима не знаеш? Трева и една пчела и да мечтаеш. Ако пчелата не пристига, мечтата стига.